Здравейте, вие сте с работилница за вкусна храна, а днес ще ви представим специална рецепта за домашна баница. Цялата рецепта и необходимите продукти може да намерите долу в описанието. Необходимите продукти са кори за баница, сирене, яйца, бак пулвер, кисело мляко, олио и брашно. Започваме с места за баницата, като първоначално добавим яйцата. След това ги разбъркваме. Към киселото мляко добавяме бак пулвера, разбъркваме и сме готови да добавим него. Като сме разбъркали киселото мляко и бак пулвера, добавяме към яйцата и продължаваме да бъркаме. В описанието на канала може да намерите линк към презентация с бързи, вкусни и лесни рецепти. Към сместа добавяме 4 лъжици олио и разбъркваме. След това добавяме 3 лъжици брашно и отново разбъркваме. След като сместа ни е готова, слагаме първата кора и нанасяме от готовата ни смес върху нея. След като сме нанесли от сместа върху кората, започваме да я разнасяме добре по всички ъгли. След като сме нанесли добре сместа върху първата кора, слагаме отгоре втора. И върху нея поръсваме сирене. Повтаряме същото и с другите кори, а именно взимаме първата кора, нанасяме сместа върху нея, след това слагаме отгоре втора кора и поръсваме сирене. След това завиваме. Ето как трябва да изглежда баницата.
След като вече сме завели корите и баницата ни е готова, я намазваме с олио. Ето по този начин. Като сме намазали с соли, намазваме и с жълтък. Ето така изглежда нашата баница и след като вече сме я намазали с всичко необходимо, поръсваме с сусам. След поръсването на сусам добавяме масло отгоре. И слагаме в фурната на 180 градуса, като наблюдаваме баницата да не изгори. А ето го и крайния резултат. Ето го и крайния резултат на нашата баница. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанка, за да не изпуснете нашите бързи, лесни и вкусни рецепти. Приятен апетит!